Здравейте! Вие сте с неделното издание на седмичното обзорно технологично предаване Update в ефира на Bloomberg TV България. Днес ще видим втората част на интервюто на Бойо с съоснователя и президент на Acroni Станислав Протасов. Преди това един друг любопитен материал. Наскоро сливането на Discovery и Warner на AT&T изненада мнозина с неочакваната комбинация от кулинарни сериали и обичани телевизионни драми. От своя страна технологичният гигант Amazon купи емблематичната за Холивуд MGM за 8 милиарда и 450 милиона щатски долара. Вижте повече за сделките и концентрацията в сектора в следващия материал. Големите медии стават все по-големи. Миналата седмица сливането на Discovery и Warner на AT&T породи неочаквана комбинация от кулинарни сериали и обичани телевизионни драми. Не сме просто по-силни заедно. Ние сме, може би, най-добрата медийна компания в света. Съвестта ми не би ми простила да попреча на пълното развитие на тези активи. Дойде ред и на Amazon. Технологичният гигант купи емблематичната за Холивуд Metro-Goldwyn-Mayer за 8,45 милиарда щатски долара. Джеймс Бонд и Роки се намериха в магазина за всичко, нажижавайки още повече над преварата за стриминг на съдържание, започната от Netflix и продължена от Disney. Възможни са само няколко истински услуги от този род, от истински световен мащаб, с над 100 милиона абоната. Последното медийно разширение на Amazon идва след навлизането на компанията в физическите магазини за хранителни стоки с покупката й на Whole Foods за 13,7 милиарда долара през 2017. Сливането с Amazon ни беше от голяма полза. Чрез разширяване на продуктите, които предлага, Amazon добавя повече стойност към годишния си Prime абонамент за 119 щатски долара. Walmart пусна конкурентната услуга Walmart Plus за 98 долара годишно, включваща безплатни доставки, но Walmart е далеч зад Amazon в онлайн продажбите. Всички обичаме евтините доставки за другия ден, но колко може да продължат? За 200 милиона абонати на Prime по света, Amazon е магазинът за всичко, но според регулаторите това не е от полза за обществото. През тази седмица генералният прокурор на Вашингтон заведе дело срещу Amazon, обвинявайки компанията в антиконкурентни практики, които вдигнаха цените на потребителите. Amazon се защити, че като всеки друг търговец, прави каквото е нужно в името на конкуренцията. С монополната си власт, Amazon ви казва каква цена да сложите и ви наказва за неподчинение. Консолидацията на корпоративна мощ достига почти невъобразими нива. От 1990 година печалбите на 50-те най-големи компании в света скочиха от 68 милиарда щатски долара до 788 милиарда. Сега вече това е 1% от световния БВП. В момента едва 4 от тези компании, Amazon, Facebook, Microsoft и Google, изкарват толкова пари за седмица, колкото би изкарала Зимбабве за цяла година. Компанията за киберсигурност Acronis избра дейта центъра на А1 за хостване на най-нови от своите 111 центрове за данни по света. Тази и още интересни теми ще обсъди Бойо с съоснователя и президент на компанията Станислав Протасов. Какво ще кажете за естеството на кибернападенията? Промениха ли се те по време на пандемията, като фишинг, софтуер за изнудване, прехвърляне от устройство на устройство? Ами не бих казал, че се промениха толкова. Броя на кибератаките се увеличава, да. Ако това не бяха престъпления, бих казал, че отчитат здравословния ръст от 100% на година. Смятате ли, че ръстът се дължи на пандемията или темпът на растеж е обичаен? Всъщност и двете. Пандемията увеличи и броя на нападенията. Престъпници, които преди не се занимаваха с киберпрестъпления, вече трябваше да започнат да го правят, защото няма смисъл да опитвате да оберете дома на някого, след като всички са там и работят от разстояние.
Но тези хора трябва да изкарват пари, така че трябва да открият начини да се занимават и с кибернападения. Пандемията превърна тези хора в истинска индустрия и, честно казано, в някои държави като Индонезия, стойността на пазара на киберпрестъпления е по-голям от този за киберзащитата. Наистина ли? Да, да. Изненадващо е, но причината е, че в такива страни има много талантливи специалисти и в същото време недостатъчно развити икономики. Съответно, заплатите не са високи и може да се каже, че киберпрестъпленията ви предлагат по-добро кариерно развитие от гледна точка на заплатите, отколкото в една обикновена работа. Има много талантливи специалисти, които се захващат с киберпрестъпления. Това, разбира се, е тъжно, но бихме искали хората да се обръщат към тъмната страна. Искаме те да създават нови продукти и да улесняват и подобряват живота на другите, а не по-труден и по-нещастен. Но тези неща се случват и пандемията изигра значителна роля, защото сега е още по-лесно да атакувате хора в други държави, отколкото преди. Например, преди пандемията, за да проникнете в една корпоративна мрежа, ви трябва да преодолеете защитната стена и след това всички инструменти за сигурност, които тя използва в своята мрежа. А сега, ако разбиете защитата на един домашен компютър, това е добър начин оттам да се прехвърлите и в корпоративната мрежа. В много случаи компаниите просто нямаха достатъчно време, за да се предпазят домашните системи на своите служители. Може би на зрителите ще им бъде интересно да чуят мнението ви за някои скорошни кибернападения срещу критично важна инфраструктура, като срещу тръбопровода Colonial и компанията SolarWinds. Какво мислите? Как е възможно? Нападението срещу Colonial беше един типичен пример за успешна атака с софтуер за откуп. Не знам повече подробности по този случай от публично оповестените, но доколкото разбирам, става дума за фишинг нападение и служител е отворил файл, който не е трябвало да отваря, и то на служебния си компютър. SolarWinds е нов тип атака, но вероятността за такова нападение не е нова и се обсъжда от доста години. Хората предлагаха различни начини за защита от него, но това нападение беше толкова ефикасно, че според много специалисти атаките срещу снабдителната верига ще станат нова тенденция и един нов вид заплаха. Вероятно ще отнеме време преди такова нападение да се случи отново, но съм сигурен, че в един момент ще се случи. Причината е, че в настоящата икономика, при която имате много партньори, имате също изнесени дейности и придобити компании, е много трудно да засечете такова нападение, ако то се е случило в миналото и хакерите вече са прикрили следите си. За съжаление, не е лесно да се предпазите от подобна атака. Може да предприемете много мерки, за да подсилите защитата си срещу такива нападения, да удостоверявате дейността си чрез подписи, да прехвърлите системите си почти изцяло в офлайн режим, за да не може да бъде пробита през външни мрежи. Всички компании преглеждат начина, по който изграждат и продават софтуер, но за съжаление все още съществува човешкият фактор. Който е и най-важният за грешките. Да, така е. Да се върнем на атаката срещу Colonial. Компанията разкри, че е платила огромен откуп заради пробива. Правилно ли беше решението? И как трябваше да действа тя? Какви са непосредствените мерки, които трябва да предприеме един потребител, след като стане жертва на атака? Проблемът при такива атаки е, че когато разберете за тях, често вече е твърде късно. Разбирате за нападението, защото файловете ви са криптирани. Определено трябва да се замислите за всички инструменти, които ви позволяват да имате архиви. Да. Способността да възстановите системите си е много важна. Трябва да провеждате обучения и да симулирате подобно нападение,
и да си представите, че една или повече от системите ви е извън строя и не може да бъде възстановена от резервните копия. Ето защо говорим за киберзащита, защото разбираме, че дори да имате най-добрата възможна защита, винаги може да изпаднете в ситуация, в която едно нападение, което няма да може да спрете, тогава трябва да разберете какво се е случило и тогава да реагирате незабавно и да възстановите системите си, както и да проучите какво точно е станало. При възстановяването, способността ви да не губите достъп до данните ви е много важна. А на въпроса ви как трябва да се действа при преговори с киберпрестъпници, често нямате друг избор. Всъщност имате избор да затворите фирмата и да обявите фалит, но от бизнес гледна точка това винаги е най-нежеланото решение. Това се превръща в индустрия, тези хора печелят много пари и особено ако нямате друг вариант да възстановите информацията си, ще им платите, защото нямате друг избор. Да поговорим малко и за вашия център. Господин Протасов, кажете ни повече за новия IT център на Acronis в София, който отваряте съвместно с А1. Това е център за данни. Искаме да имаме центрове за данни почти във всяка една страна по света. Има около 200 държави и първият етап, който искаме да постигнем е 111 центрове за данни, просто защото числото ни харесва. България е определено една от тези държави. Тук избрахме А1, първо заради единицата в името. Шегата на страна, причината е, че когато избираме партньор, търсим определени неща в него. Особено по времето на пандемията, много хора осъзнаха, че по някакъв начин пътуването от една и до една страна ще става много трудно. Преди 2 седмици бях в Швейцария и се върнах в понеделник и мога да ви кажа, че ви трябват огромен брой документи, за да пътувате до една страна, а след това да се върнете в родината си. И за това хората искат да имат повече контрол върху мястото, на което се намират данните им. Когато те са в същата страна, може просто да отидете до центъра с автомобила си, в случай, че всичко се обърка и физически трябва да спасите своите данни. Пътуването до друга страна няма да бъде толкова лесно, колкото пътуването преди пандемията още доста време. Разбира се, различните хора имат различни мнения по въпроса и за това, ако дадете възможност на хората да държат своите данни в собствената им страна, е конкурентно предимство. Това почти задължително за държавните институции, а за частните компании е възможност, която да преценят дали да използват. За нас отварянето на център за данни в една страна означава да си намерим добър партньор, където ще разположим своя хардуер и който ще ни осигури добра интернет скорост и така нататък. Искаме нашия партньор да ни помогне да увеличим своята клиентска база, и той не просто да осигурява място, където да поставим оборудването си, но и да препродава нашите услуги. Тоест, А1 ще предлага вашите услуги на своите клиенти? Разбира се, защото ще печелят пари. Предлагаме големи маржове и за много компании това е още една възможност да увеличат броя продукти, които предлагат и да печелят, като удовлетворяват най-належащите нужди на клиентите си. Започнахме разговорите с А1 преди доста време и оттам са склонни да разширят бизнеса си. И предвид, че са една от най-големите компании в България с почти 5 милиона потребители, решихме, че това е един доста добър избор. Защо е толкова важно за вашите клиенти тук да има център за данни? Ами защото живеят тук и защото бизнесите им са тук. Вътре в една страна, вероятно, скоростта на вашия интернет ще бъде по-висока, отколкото ако прехвърлят данни в чужбина. Защото вътре в страната, компанията, която контролира скоростта на връзката, е именно А1. И ако те видят, че техен потребител използва тяхната услуга,
може да му предоставят много добра връзка. Когато прекосите границата, има много начини да ви ограничат скоростта, дори да имате добра връзка с интернет доставчика. А причината за това е, че всеки използва една и съща честота и компаниите трябва да разпределят по-равно между всички свои клиенти. Има много причини центърът ви да е тук, по-добро представяне, по-високо доверие в А1 и така нататък. Да направим едно важно уточнение. Този център за данни само за българските ви клиенти ли е? Защото в съобщението до медиите пишеше, че Акрони се избрала да изгради своя източноевропейски център за данни в София. Не е само за български клиенти. В един момент искаме да имаме центрове за данни във всяка държава. Но разбираме, че хората определено биха искали да имат контрол върху мястото, на което се съхраняват техните данни. Работим върху георепликацията на данните и върху възможността клиентите ни да избират и прехвърлят локацията, където се съхраняват данните им в движение. Със сигурност няма да ограничаваме центъра само за клиенти от България. Това е първият център за данни в Източна Европа и за това и съобщението до медиите е такова. И нека завършим с въпроса. Може ли да ни разкриете стойността на инвестицията? Честно казано, не е много голяма. Някъде около няколко стотин хиляди долара. Това е нещо, в което сме много практични. Решението, което предлагаме, е модулно. Първо открихме центъра за данни и ще видим как ще се развие. И при нужда ще започнем да разрастваме пространството, с което разполага изчислителната му мощност също. И в един момент той ще може да обработва десетки петабайти дата. Много ви благодаря! И аз благодаря! Световният недостиг на чипове. Това е сутрешната пазарна минута, в която ви препоръчваме какво да следите на пазарите. Сутрешна пазарна минутка. Какво ще кажете за криза с чипове? Но не става дума за чипс, чили или салца, а за чипове, които захранват вашия iPhone, компютър или дори кола. От месеци има недостиг на чипове или полупроводници, както е пълното му име, и ситуацията се влошава. Ефектите обхващат индустрия след индустрия, а скока в търсенето на технологични продукти по време на пандемията е толкова голям, че производителите не могат да наваксат. Времето между поръчка и доставка на чип се удължи, като в момента е средно над 17 седмици. Това е ситуация, която пряко засяга компаниите. Очаква се автопроизводителите да загубят над 100 милиарда долара от нереализирани продажби след недостига на основни компоненти и спря работата на поточните линии. Питате, защо просто не произведат още? Не е толкова просто. Производството на един чип отнема месеци, огромни заводи, стерилни помещения и машини за милиони долари. Въпреки това, Китай, Съединените щати и Европейския съюз обещаха да станат по-независими от към чипове. Това е похвално намерение, но ще отнеме години, което значи, че тази конзола, на която сте хвърлили око, може да пристигне доста по-късно, отколкото се надявате, а възстановяването от световната пандемия може да се окаже по-сложно. Аз съм Ема Чандра с вашата сутрешна пазарна минутка. За още пазарни насоки ни следвайте в любимите си платформи. Дойде и края на апдейт за тази седмица. Гледайте ни отново следващите събота и неделя от 19.30 часа в ефира на Bloomberg TV България. До тогава следете по-важните технологични новини в нашата Facebook страница апдейт, както и в сайтовете InvestorBG и BloombergTV.bg.